Ще се опитам да представя пред вас 4,5 странички от един голям труд. Това е моята професорска монография, която още не е отпечатана. Тя се нарича "Тайната история, предизвикането човечество и прелестения читател". Читателя съм аз, много се надявам по някакъв начин да успея този грях да го вменя и на вас. Ако обикновено човек с учителя си, с приятеля си води нормални разговори, нашите съзнания не бяха съвсем такива. Тези бяха напълно безумни разговори между две жени, които се споделят някакви идеи, щуквания, мисли и какво ли не, от които после се ражда нещо съвсем различно, може би. И аз ще се опитам да споделя с вас това, което съм развила в тези 350 страници. Става дума за преводните романи, преводните исторически романи, които интелигентният, почитавам интелигентният български читател, чете през последните 20 години. Аз лично намирам едно много интересно явление, за което се опитвам да предложа теория и това ще го направя до следващите 10-12 минутки. Ако приемем, че е било постижимо съхраняването в Александрийската библиотека и това тя да не изгори, въпреки това, което е било съхранявано, да не изгори, въпреки че е било материализиран израз на познавателни натрупвания с вселенски параметри, които днес науката преоткрива и инвестира в енергии, в памети и специални депа за съхранение, в такъв случай не бива да ни стъписва твърдението на португалския писател Жозе Родригеш дош Сантош, който е на българския пазар с огромен успех, както впрочем и в цял свят, че Айнщайн е кодирал най-великото си откритие. Романа Божията формула говори за всичкото това мечтано от него и заело му 3 житейски десетилетия, кратко триинчово обяснение за космоса, Вселената, Слънчевите системи, Земята и живота върху нея. Това е мечтаната формула за всичко на Айнщайн, до която той почти достига, а вероятно следващите го гениални квантови физици вече са успели да вкрият. Ако приемем тезата за големите взривове, за края и мигновено до начало на Вселената, ето я. Формулата на Бог и на всичко Божие. От какво обаче се е страхувал Айнщайн, че да кодира откритието си? Вероятно е неподготвеността на човечеството да се изправи пред нова ера за смисъл на съществуването и пред най-великата от всички тайни на Вселената. За началния голям взрив, който обаче съвсем не е еднократен, а представлява неслучайна поредица от взривове. Както и пред истините за постоянното умиране и зараждане на вселените, които в крайна сметка се оказват безброй в безкрайния космос. Живият вселенски компютър, който наричаме Бог, и в който Айнщайновия вариант няма човешки образ и подобие, не е роден от жена, но самият той е лице, душа и отроба на Вселената. Така както са го предусетили древните предхристиянски митологии, в известен смисъл обвързани само с една форма – универсалната Божия. Ако хората знаеха докъде е стигнала съвременната наука, тя щеше да им заприлича на магия. Артър Кларк, световно известен писател-фантаст, нека каже с 3 доктората по физика на твърдото тяло, по квантова физика и по математика. Нека започнем от това, което отлично знаем, а именно романовите езици на писане и разказване по предзададеност и по жанр са освободени от методологическия курсет на монографичното изложение сенсо стрикто. Що се отнася до съвременния исторически роман, този от последните десетилетия, то той безусловно е ерудитски по един респектиращ и съвременно завладяващ начин. Защото е много плътно обвързан с целите и задачите на същинските търсения на науките от целия спектър. Хуманитарен, точен, естествен. Вече можем да говорим за романови езици, обвързани с говорене и с писане, за различните клонове на физиката и математиката. И това романово говорене е много сполучливо, като съчетание от достъпност за по-широка интелигентска аудитория и точен, безкомпромисен професионален език. От такава гледна точка вероятно ще бъде по-коректно да кажем,
че става дума не за различни клонове, а за различни физики, математики, археологии, биологии, химии и космология, която за сега не е само една в таблицата на земните науки, но е толкова всепоглъщаща, та дори е плашещо и в този смисъл тя не е съвсем достатъчна. За тази космология ми говори професор Мичио Кампо в изумителната си монография «Паралелни светове», написана с език като за роман от научната фантастика, но всъщност първо по рода си конкретно научно изложение за откриваните до сега достижения в областта на квантовата физика и нейните братовчеди. Всички книги, за които говоря, са на българския пазар. Мичио Кампо е наричан Айнщайн в 21 век. Това е най-великият съвременен квантофизик, който решава да разкаже на света докъде е стигнала науката, а то наистина е помрачително. Сладкодумното и невероятно увлекателно, уж само монографично писане на Мичио Кампо успява максимално да приближи до читателя немислимото доскоро знание за космоса и вселените, което прилича на галактически ребус и на космическо сканди, въпреки всички усилия за максимална понятност. Освен, че имат изключителна мисия, съвременните водещи учени са открили какво е узнал Айнщайн за Вселената и стъпили на раменете му продължават още по-нагоре и по-далеч. Почти до немислимото, защото Айнщайн им е завещал, често ще го споменаваме, кодираната формула за Вселената Бог, разкрил име неговото съществуване в безкрая на време-пространството и е записал тайно. А именно, че Вселената Бог е самовъзпроизвеждаща се чрез поредица от големи взривове, а не един единствен в началото. Всъщност го споменахме, нали? Ако резюмираме изложението за тук посредством на един неприлаган все още опит за синтез на постигнатото в областта на научното и романово говорене с оглед историческата перспектива на подобно дискурсиране, т.е. на подобен дискурс, което съчетава удоволствието от огласяването на Ренесанса за тайните от древността и съчетаването им с новото удоволствие от сегашното писане за резултатите на днешните свръхпроучвания на науката, която вече е възстановила хилядолетния тунел на познанието от прадревността до днес и ни предлага пътища и модели, включително романови, които допринасят за хармонизиране на свръхзнанията ни спрямо мегастраховете от бъдещето. Настоящият текст читателя ще се натъкне на няколко мантри или поне на текстове, които се повтарят с упоритостта на мантри, и това не е случайно. Всяко време се нуждае от своите гении от цивилизационния си възход, които задължително трябва да бъдат описани, в противен случай остават на ниво фолклорно разказване. Ние говорим за текстове, но всъщност става дума за идеи и за персонажи, които ги откриват, или ако вече са били открити, ги реабилитират и огласяват, пренасят ги от физическата древност и предхристиянската епоха до наши дни. Така гениите от невидимия колеж, както за известно време се нарича Лондонското кралско научно дружество от 18 век, с техните свръхзначими, но нищо не подозиращи учени, с алхимическите тайни и кодираните през 20 век Айнщайнова триинчова формула за всичко, се изявяват като звена от един и същи научно-исторически процес, носител на целокупната памет за земните открития. Ренесанс на тайното и скритото знание, при това блестящо. От него научаваме, посредством класическите науки, изчитаните доскоро за еретични романови методи, не само за произхода си, но също така за хипотези и теории, обясняващи необяснимия доскоро свръхмощен и много бърз човешки прогрес в определени отрязъци от време, за цивилизационните бедствия и катастрофи, унищожители сякаш дошли от нищото, но вероятно предизвикани от живата ни планета, настрадала се заради нас и в крайна сметка настана. При нашето еретическо съвместно представяне на научните открития, монографичното им описание и експертно-романовото им разказване, както в случая с португалския писател Жозе Родригес дос Сантош,
Трябва да си дадем сметка, че говорим за съвременен исторически роман, при който жанровите граници очевидно се разколебават, а двата дискурса, научният и романовият, се преливат. Освен собствената ни компетентност и образованост по проблематиката, които се явяват условия sine qua non, нека добавим, че съществува и определен вид авторова коректност, която се изразява в увод, авторово заявление или друг въвеждащ текст, чрез който писателят декларира не само личната си начетеност, това е много важно, и своята образованост по проблемите, които разглежда в романа, но и наличието на подобни идеи, хипотези или авангардни предположения в научния свят, в който те вече са били огласени и дискутирани. Душ Сантош заявява и в двете си много успешни книги, които са на нашия пазар, Кодекс 632, за един много таен документ на Ватикана, който разкрива същинския произход на Христофор Колумб, и Божията формула за Айнщайн и кодирането на неговото последно велико откритие, че всички книги, ръкописи и документи, които са споменати в тези романи, съществуват. Включително и Кодекс 632, който Ватикан не желая да огласява, защото това е един много срамен документ, много компрометиращ за католицизма. Може би тук е мястото да направим един социално-психологически паралел между двама популярни писатели, Dan Brown и Душ Сантош. Всеобщо е мнението, че Душ Сантош си е подкраднал от тук-там сензации. Той дори беше съден по подобен повод от пионерите в алтернативното представяне на разглежданата проблематика Майкъл Бейджън, Ричард Ли и Хенри Линкън. Но Божията формула и Кодекс 632 на Душ Сантош не са сензационни. Това са романови изследвания, представящи алтернативни знания от последния част на съвременната наука, изложени със съответното аналитично писане и научен език в неговата достъпна за интелигентния читател, не специалист форма. Ако направим сравнение между популярните сред широката интелигентска аудитория книги и вече познатия ни квантов физик Мичио Како и увлекателното пътуване на героя на Душ Сантош, криптолога Томаш Нерони, ще установим и ясното формулиране на изненадваща обща задача. Дискурсът написан е граничен между научното и писателското описание, вече го споменахме. Това отговаря на условието да бъдат истинни и подкрепени от доказателства, да излагат научни идеи, теории и хипотези, като изложението бъде понятно и разбираемо за по-широк кръг от строго професионалния, за реципиенти, които могат да бъдат прелъстени, както е в заглавието на книгата, за едни такива нови авангардни идеи. Следователно, въз основа на този относително нов граничен дискурс, ние сме свидетели на формирането на нова, а може би съществува до сега, но неизследвана експертна аудитория реципиенти, които без да са професионалисти стигат до едно завидно ниво на възприемане на научните изложения и така оформят читателски групи в рамките на националната аудитория, които имат точно определени търсени интереси, споменатата от нас област на алтернативното знание и неговото доказване чрез древни и пълнови архивни документи, идеи, теории, научни хипотези и интердисциплинарни модели. Вече си задавахме въпроса какъв романов език е това, за какъв дискурс говорим. Художествен, научен, научно-популяризаторски или при строго спазване на правилата за един коректен и точен научен език. А може би става дума за друг тип изложение, характерно с общодостъпните си обяснения. Може би най-силно впечатление правят романите, в които сюжетно са включени идеи и теми за бъдещето на света и за неговия произход, алтернативни теории за произхода на християнството и за космическия произход на живота на Земята, включително и на неговия Homo sapiens. От сега бързаме да вметнем, че и българската историческата проза от десетилетия има значими примери за смесване, а може би точно за съвместяване на двата дискурса, научно-историческия и романово-историческия, но това е една много голяма тема, върху която ние сега няма да се спираме.
както и да го определяме, явлението набира сила, той е на книжния ни пазар и се формира чрез една не най-многобройна читателска група, но с може би най-високи изисквания в сравнение с читателите на трилъри, екшени и криминалето. Въпреки че противопоставянето не е особено коректно, защото четенето на ерудитски романи не изключва другото четене, не случайно така наречените от нас ерудитски романи биват награждавани с най-големите литературни награди, като Букър, Пулицер и други. Явлението е и на нашия доста светлоудена си книжен пазар. Аз имах възможност и искам да завърша всъщност с това, да изследвам до някъде явлението в Полша, в Чехия. Какъв тип от подобни романи, от подобни книги са особено интересни, повтаряли се това явление навсякъде и се оказа, че има едни специфика, които са много интересни. Без съмнение, Душ Сантош е един от много предпочитаните съвременни автори, той просто ни дава основа за размисъл. Джералдин Брукс, носител на Пулицер, също невероятно, с нейната свещена Хагада, един много ценен документ за босненските евреи, който има невероятна история и пътешествия във времето, и понеже е в нашия регион по някакъв начин, той успява да се впише и в балканския вариант на цялата тази история. В същото време обаче можем да кажем, че това, което е много интересно, е, че нас, например, ни вълнува историята на света, разказана през победите, пораженията или поразиите, които е направил Чингис хан. В Западна Европа не превеждат книги за Чингис хан. Аз установих, че тук те са за последните няколко години като романи и като научни изследвания повече от 25. Както руски, така западноевропейски, така американски. А в същото време там се превежда повече за Александър Велики или други неща. Онова обаче, което свързва тези книги, сега вече нагазвам в едни води, в които сигурно ще се отдава пред вас, обаче ще продължа, ще набера смелост. Е въпроса за вселенските енергии, за онези неназовани езици, които свързват тези съвсем различно преживели живота си митични същества. Твърди се, разбира се, по някакъв митологичен начин, че Чингис хан е притежавал невероятен камък с голяма сила, която му е дала тези победи. Камък с някакъв космически вселенски происход. Никой не го е виждал, никой не го знае. Кажат какви ли не изходи, но очевидно по някакъв начин много необходимо. Знаете Александър Велики как се е надявал, че също ще има някакви такива сили, които ще му дойдат от Вселената и които по някакъв начин ще го направят жив мор, който да властва над света. Така че всичко това се оказва, че човечеството, специално българската реципиентска аудитория, защото най-много ме интересува, не само, че не иска да го забрави, не само, че не е отекчена, а в този много труден, много сив, много безперспективен наш живот изведнъж се оказва, че четенето на тези книги, разсъждаването върху тях предизвиква огромен интерес и предизвиква някакъв прилив на енергия, която прави от тази читателска аудитория хора с други сетива, с друг начин на възприемане, готови по някакъв начин да се свържат с това, което Ян Ван Хелсинг казва, новата ера на Водолея, децата Индиго са съвсем други възможности. И ще завърша с последното си изречение. Струва ми се, че е важно, ще го споделя с вас, някой може да е направил връзката. Значи тези енергии, които хората се надяват да намерят 21 век, за да могат да се впишат по друг начин в Вселената с нейните езици, с нейната бъдеща история, т.е. това, което Айнщайн се е надявал да завършат, в 19 век ливанският философ Джибран Халил, Джибран или Джубран, ако предпочитате, мисля, че е преведен на български, аз съм речела на полски, в своята поезия има нещо, което е удивително разтърсващо, защото
Този човек, като един Нострадамус, всъщност е бил просто много почитан философ, казва: децата ви са родени от вас, но вие няма да ги последвате в бъдещето. Децата ви са дошли от вас, но нататък пътя е техен. Вие не сте с тях. И всичко това, ако се поставим в контекста на тези книги, се вижда, че философското съчинение на Джибран е това, което той поръчва и обяснява на човечеството, т.е. опитва се да му покаже как да се държи. Романовите открития и онова, което споделят тези автори, които се съобразяват с възможностите на науката, и онова, което гениалният физик Мичио Како и негови колеги предлагат, всъщност прилича на едно ново издание, тук вече ми е най-страшно да го кажа, но така го чувствам, на алхимия. Онази, заради която Исак Нютон, един от най-големите гении на човечеството, цял живот се е крил, че той това прави мощен, че неговите открития и големия смисъл именно и алхимията, и не в смисъл на това как от калай се прави злато, а как се открива философския камък. Какъв е начинът да се върне онази донесена от Вселената технология, при която златото да се разпадне до едноатомен прах, не молекула, както може сега едноатомен прах, за да може по този начин, с изключителните качества на този едноатомен прах, първочовешкият живот да бъде продължен поне 2 или 3 пъти, защото очевидно този едноатомен прах има. И второ, най-страховитото, за което вече Мичио Како издаде своята монография, този прах няма тегло, той няма земни качества и в този смисъл може да изнася материални предмети извън нашия свят, в паралелни светове. Мичио Како твърди, че няма какво да се стряскаме и да се плашим. Паралелните светове съществуват, те са нашето спасение, пътя ни на другаде. И по този начин Исак Нютон, Айнщайн, Мичио Како ни поднасят нещо, което ни дава възможност да се откажем от ежедневните си грижи и да погледнем някъде. И аз не знам точно къде. Благодаря ви за търпение.